Тази година на 16, 17 и 18 април всички православни християни честват Христовото възкресение. Празникът на празниците се отбелязва с големи църковни тържества и народни веселия. Християнската религия на Възкресение Христово се чества възкръсването на Исус Христос на третия ден, след като е разпънат на кръст и погребан. Празната гробница е видяна от жените мироносици, посетили гроба. След това Исус Христос се явява на Мария Магдалена, а после и на апостолите. Първия ден от Великденския тридневен цикъл е винаги в неделя. Вечерта в събота се отслужва тържествено богослужение. Точно в полунощ свещеникът изнася три свещник от храма и всички присъстващи палят своите свещи. При биене на камбаните църковният служител обявява възкресението с думите «Христос воскресе!». След това се пее празничния тропар. Макар ти безсмъртни да си слязал в гроб, но ти си разгромил силата на ада и си възкръснал като победител, Христе Боже. На жените мироносици си казал: «Радвайте се!» И на твоите апостоли си дал мир, а нападналите в грях човеци – възкресение. Здравейте, уважаеми зрители! Христос воскресе! Нека да споделим този светъл празник и да празнуваме заедно, спазвайки великденските традиции, завещани от предците ни. Останете да сме живи, да сме здрави! Великден се празнува 3 дни, като най-богата обредността през първия ден, т.е. в неделята. Тя включва обредна трапеза, на която се отговява с червено яйце и обреден хляб. Разменят се яйца и козунаци и всички се чукат с боядисаните яйца. Чието яйце излезе най-силно, неговият притежател ще бъде здрав през годината. Великденско яйце се приписва магическа сила – да лекува и да предпазва от градушка. Затова то се пази или се заравя в нивата на Гергьов ден, за да я пази от град.
Против градушка се тачат и 7 четвъртъци като първия Велики четвъртък, т.е. четвъртъкът преди Велик ден, а седми – този на Спасов ден. През тези дни жените не работят женската работа. Не перат, не бухат с бухалки, не предат, не тъкат, не шият. А мъжете не урат. На Велик ден се правят обичайните гостувания на младоженците, окумовете и родителите на булката. При кума се ходи с великденски колак и червени яйца. Същото се приготвя и за родителите на младоженката. Задължително се слага трапеза, когато младоженците си тръгват, получават червени яйца. Yeah.
Велик ден участие в обредния комплекс имат и момите, които са се комичили. Те отиват в дома на своята комица с червени яйца и кравай. Целуват я ръка и от този момент престават да й говеят. След угощението комицата отвежда момите извън селото, където всички се люлеят. Счита се, че това ще ги предпази от змейове и самодиви, както и от тежки болести.
втория ден на Великден е наречен Разтурни или Разметен понеделник. В този ден се извършва обичая размятване на яйца. Момците и момите се събират на някоя близка поляна, застават едни срещу други и търкалят помежду си червени яйца. Обичаят е за предпазване от градушка и за плодородие. Зелена равна мура! Няма да пропуснем рубриката Народна загадка. Вижте и чуйте какво ви питаме през четвъртия месец на годината. В българската етнографска традиция съществуват обредни лица, наричани в различните краища с наименуванията мамници, джади, вражалци. Кои са те? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunga.abv.bg. От 11 до 21 май 2017 година Велико Търново ще бъде домакин на 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк. Победителят в шампионата и носител на гран-при Златен Орфей ще получи титлата Абсолютен национален шампион по фолклор за 2017 и премия от 1000 лева. Българският национален шампионат по фолклор ще се проведе едновременно с 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и втората световна купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте! Световна купа по фолклор Велико Търново, България. 11-21 май 2017 година. Второ издание. Привилегия за участие в Международния фолклорен фестивал имат утвърдени инструментални, вокални и танцови състави от цяла България и от целия свят. Качеството на изпълненията ще бъде оценявано в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Световната купа по фолклор Велико Търново 2017 ще се проведе паралелно с 21-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 8-я национален шампионат по фолклор Еврофолк. Добре дошли! Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Шестото издание на шампионата ще се проведе от 8 до 12 юни 2017 година в град Хисаря, България. Според нивото на представеното, участниците ще получат златни, сребърни, бронзови медали, както и оценки за класиране в световната ранглиста по фолклор. Големият победител и носител на званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2017 година ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Велико, велика, величка.
Вие сте наред да посрещате гости. Редете трапезата с яйца, козунак, пролетни салати, печено агнешко и поканете приятели и роднини. Честити имен ден на всички с великите имена. И тъй като и през трите празнични дни се вият общоселски хора, чиято основна функция е с предпазна магическа сила и функция, ние от екипа на Да сме живи, да сме здрави ще ви поздравим именно с китка народни хора. Светла седмица, приятели! Оставям ви да празнувате. Ще се видим пак на Гергьов ден. До тогава!